В следващите няколко минути ще ви покажа как да отговаряте на тестове, които са ви изпратени през Teams. Всъщност има два варианта за това. Първото нещо, което трябва да направите, след като пуснете Teams, е да влезете в вашия клас. В момента съм изпратил два варианта на един и същи тест. Първият вариант е, когато се изпрати връзка към него през публикациите или през чата в една среща. Това е този вариант. А другия вариант, когато този тест се даде като задание. Аз ще покажа първо това, където връзката е изпратена като хипервръзка в чата. Просто щраквате на връзката. Тестът ще се отвори в вашия браузър по подразбиране. Може да ви попита за потребителско име и парола, което трябва да попълните. Ако е така, в моят случай е точно така. Внимавайте с потребителското име и паролата си. Въвеждайте правилно нещата, като следите малки и главни букви. Тук можете да запазите вашето потребителско име и парола, за да не се въвеждат за бъдеще. На този екран може да сложите тази отметка и да отговорите Yes. Идеята тук е, че ви питат дали всеки път ще влизате или може да се запазят вашите данни. Добре, когато сте на собствен компютър, да сложите тази отметка и да отговорите с Yes, за да намалите многократното питане за потребителско име и парола. Ето го теста. В него има няколко различни вида въпроси. Първият е с затворен тип. Прочитате въпроса, отговаряте. След това прочитате втория въпрос. Тук въпросът има три верни отговора. Много важно. И трябва да отговорите множество неща. Четвъртият вид въпрос е такъв, в който се пише кратък текст. Аз няма да решавам в момента този въпрос, ще го реша по другия начин, през Assignments. В Assignments или в задания може да влезете по два начина. Първият е като стракнете ето тук на бутона View Assignments или Виж заданието в публикациите на вашия клас. Другия вариант е да влезете ето тук в задания Assignments и след секунда ще видите заданието. Всяко задание има конкретен час, до който трябва да се изпълни и към него има брой точки. В случая тези точки са взети автоматично от теста. Аз ще реша в момента този тест. Така, след като штракнах върху заданието, сега просто ще штракна върху теста и той ще се отвори. Всъщност ще се отвори теста подобно на предходния път преди малко, само че вътре в Teams. И ето тук сега трябва да отговоря на този тест. Може би забелязват, че въпросите вече са се разбъркали. Това е една от възможностите, което дава възможност на учениците да ни приписват. Тук отговаряме на три места. Тук всички знаци могат да се въведат от клавиатурата. Когато сте готови с вашия тест, натискате Submit. Току-що вашия тест беше предаден и след като натиснете Затвори, ще получите кратка анимация, която е различна за всеки път. Много е интересна. Връщате се назад и вие можете да видите, че вашия тест е предаден и задачата, която е възложена от вашия учител, е приключена.